Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Нова седмица. Особено ми е приятно, че отново ще бъдем заедно. Тъй като спорта в момента, знаете, е малко в застой, тъй като повечето отбори почиват, няма големи състезания, затова решихме да компенсираме с другото любимо предаване, което води в Пловдивска обществена телевизия, с Любов за Пловдив. Изключително ми е приятно, че на гости ми е за втори път в нашата телевизия, за първи път при мене, новия общински съветник от квота на ДСБ или от квота на Да България, Владимир Славенски. Владо, здравей! Здравейте на вас и на вашите зрители. Мога ли на ти да ти говоря? Разбира се. Да, добре, особено ми е приятно. Успяхме да се видим, дори да пием по едно кафе, да обменим някои общи мисли. Както Евгений преди малко ти така, че си новото поприще, ти си един от най-младите общински съветници на мястото на новият областен управител Йордан Иванов, който миналата седмица влезе в длъжност и заемаш квотата на ДСБ. Мен ми беше изключително приятно да разбера, че ти си бил наш гост преди 6 месеца в телевизията. Нямах време обаче да изгледам цялото предаване. Какво случи между тия 6 месеца, когато си бил кандидат за депутат от вашата листа, до сега до влизането вече в общински съвет и кога това официално ще стане ти да поемеш квотата на общински съветник? Първо се случиха още на избори. След юли месец. Много трудна година беше 2021 в политическо отношение. Наистина много сериозни политически промени имаше в България. Така се разместиха пластовете в страната, че видяхме на няколко пъти да се сменят голяма част от народните представители. И ето, че дойде време и за разместване в квотата на Общинския съвет на Демократична България в Пловдив. Аз ще имам честа, надявам се от 13 тази седмица, да бъда заклет като общински съветник, да положа клетва и да представлявам пловдивчани, което за мен е голяма чест, но и два пъти по-голяма отговорност. То винаги отговорността върви заедно с честа, но хубаво е, когато млади, интелигентни хора и можещи, аз лично не те познавам, но това, което прочетох за теб и това, което успях да видя, аз смятам, че това е началото. Опитваме се и на равнище Народно събрание до някъде да се прави това, с избора на новия министър-председател, с избора на някои от министрите. Хубавото е, че в младите хора има надежда. Сега вече от вас самите младите, от вашето поколение, от поколението на Данчо, на новия област на Йордан Иванов, зависи, нали, вие до каква степен ще се възползвате от подадената ситуация. Ти как видя изборите, тези, които са за Народно събрание, преди да минем на местно равнище? Това, което се случва в момента, вие сте вече в управление властта, загубихте, като казвам вие, има предвид България, загубихте част обаче от електората, който ви гласува на предните избори доверие. Как се отразява това в партията? Какви са коментарите вътре при вас? Ами, ние те първо правим анализи. Предстоят събрания и на Да България, и на ДСБ, и на Зелено движение, трите партии, които се съставляват коалицията Демократична България. Разбира се, има място за анализи. Ние понижихме сериозно нашия изборен резултат. Явно нещо сме пропуснали. Явно сме пропуснали нещо в общуването с гражданите. Както казах, годината беше изключително бурна. Политическите течения в страната се мятат като махалото на часовник и това води до много различно представителство в парламента. Да си спомним как започнахме 2021, какви партии имаше там, с каква големина. Някои от тях почти практически изчезнаха. Да, появиха се нови. Явно преди голямата партия ГЕРБ е притисната в ъгъла и няма как по никакъв начин да участва в управлението. Видяхме една сериозна промяна в БСП, която практически част беше от предишния модел, дори го беше изградила по времето на тройната коалиция, но успя да се промени, да се ребрандира, разбира се, намаляйки си значително резултата, но да стане такава, че да се случи тази коалиция на промяната, както се нарича мнозинство на промяната. Демократична България беше длъжна да участва в него, защото тя е носител на всички тези идеи. Да, колегите от Продължаваме промяната, които се появиха изключително бързо, успяха да оглавят много силната вълна за желание за промяна в България. Взеха повече гласове от нас, видно. Взеха част от нашите гласове, трябва да си го признаем. Това е честен разговор с гражданите и с членовете и симпатизантите на нашите партии. Но ние си останахме основния носител на тези идеи. Ние сме се борили за тях години наред. Аз изпомням първите избори на Демократична България 2019 година на изборите за Европейски парламент. Uh-huh. Как ни гледаха хората, те не разбираха, като им кажем Демократична България, за какво става дума. Успяхме да израснем през 2020 и 2021 година. За мен най-важното нещо, което направихме, и това задължително трябва да присъства в анализа на всяка партия, е, че нашата централна тема за правосъдието и за справедливостта в държавата и направихме тема на цялото общество. Това е голяма победа за Демократична България, без оглед колко броя народни представители имаме. Казвам го като човек, който три пъти миналата година е бил кандидат за народен представител.
в МИР 16 Пловдив. Това е голяма заслугата на Христо Иванов, който темата правосъдие, защото той там е много силен, постоянно присъщи в неговите анализи. Три пъти си бил кандидат. Точно така, да. Да, добре, ти си на 27-8 години. От кога почна в политиката да имаш възможност за три избора да се кандидатираш? Ами аз... И кой те въвлече в политиката? Защото е хубаво, когато младите хора, ние ще кажем, че все пак, че и образованието ти е свързано с такова, с тези науки, политолог, политически науки, магистър си по бизнес администрация към политически науки в Пловдивски университет. Сега разбрах от тебе в предварителен разговор, че дори си преподавател там. Кое запали в теб политиката и как реши да смяташ, че това, което си завършил, ще ти помогне и има какво да дадеш на себе си, на България, на Пловдив? Или някой те запали по политиката, тъй като ние много често, когато критикуваме политиците и народните избраници, казваме, да, но то няма училище за народно. Има. Ето политически науци, политолози, това са хората, които адвокатите ти, как едно събрание си го представяш без добри адвокати без добри политолози. Да. Да, и без добри политолози. Естествено, науката, която съм учил като бакалавър 4 години, ме подтикна да се занимавам с политика. Аз се интересувах от политика още дори в гимназията, завършвам хуманитарната гимназия в Пловдив, за което съм изключително горд. И където навсякъде го споменаш, което означава, че това е хуманитарната гимназия от едно време, което хората познават на нивото на езиковите гимназии. Разбира се, с този авторитет. Преди всичко първата гимназия в България, първа мъжка. От 2016 година се занимавам пряко с политика. Не мога да кажа, че имам една конкретна личност, която ме е вдъхновила и ме е накарала да занимавам по-скоро принципи и ценности, които защитават демократия за силна България. Ценности като това България да бъде свободна, западна европейска държава, с работещ пазарен капитализъм. Такива неща ме вълнуваха и продължават да ме вълнуват. Затова през 2016 станах член на партията и оттам насетне продължих да се развивам по нормалния партиен път. Участвах на различни избори, гледал съм винаги организационно да подпомагам дейността на структурите, да общувам с нашите членове и симпатизанти, да градим заедно политики, нещо, което мисля да правя в Общинския съвет. Аз пак ще ти питам, обаче някой много напира да се свържи с нас, да дадем възможност на зрители и ще продължим отново. Ало, здравейте, добър ден. Аз напирам. Вие ли напирате, Ахтек Мерен? Заповядайте. Добър ден. Аз напирам. Понеже, чест и почитания, много ми харесва да гледам такива нови политически лица. И веднага имам един фундаментален въпрос. Да разбера това поколение, защото аз съм от предишното, как гледа на тази мантра, която се вихри. Този е дете на еди кой си агент, онзи е дете на комунист, трети е дете на не знам какво, четвърти е, нали, идват новите, които са децата на предишните. Любопитен съм да чуя, има ли някаква надежда, че този бекграунд ще бъде изчегъртан, така да кажем, и ще се гледат само хората като такива и като възможности, с уважение и с любопитство. Благодаря. Това е архитект Маринов, както винаги много точен и компетентен. Благодаря му за хубавите въпроси, не само на него, но той е един от хората, които когато се включва, винаги знае какво да пита и му благодаря, че някой път така са смислени, което съответства с предаването и с темата, не просто да се обадиш да кажеш нещо, така че да преминем към неговия въпрос. Ами, сега аз, както казах, не съм представител на Демократия за силна България. Ние сме, може би, най-така старата и все още действаща, активна дясна антикомунистическа партия в България. Лично не приемам ГЕРБ за такава. Разбира се, ние още от своето създаване, още от своя генезис и през годините продължаваме да поддържаме нашата тема, че България има нужда от лустрация, от премахването на агентите на държавна сигурност в структурите на властта, в представените институции на държавата. Дори и към миналата година на всички избори, на които се види Демократична България, това беше застъпено в нашата програма. Що се отнася до личните качества на хората, на хора, които са, както се изрази архитект Маринов, деца и внуци на хората от държавна сигурност, нашите лустрационни предложения никога не са засягали тях. Още повече, че ние искаме да изградим модерно и свободно общество, за това искаме да се, така да се каже, да премахнем старите кадри, които са били верни на тоталитарния режим на Съветския съюз, а не на България.
искаме да ги примахнем от структурите на властта. Всеки един човек, който е кадърен, можещ и знаещ и не е свързан с онези структури, които правиха хората доносници, които ги правиха и правиха обществото такова некадърно и неистинско, лъжливо бих казал, не трябва да имат място. Но хора, за които казваме, че са синове или бащи, първо трябва да ги, и внуци, първо трябва да ги оценим наистина по достоинство. Още повече, ако са хора, които са намерили своето място в обществото, извън политиката. Разбира се, там където виждаме корупция, там където виждаме неспазване на законите, такива хора по дефолт, ако мога да кажа, да използвам този английски израз, нямат място в институциите, в политиката, в взимането на решения за българите. Без значение дали на местно или на... А това, че... Айде, още един зрител ще пуснем. Чакай да питам това, че в момента имаме харватски възпитаници начало на държавата. Крачка ли към това, но ще ми говориш, като включим следващия зрител. Ало, здравейте, добър ден. Добър ден, Пловдивско общество. Да дам един елементарен пример на това младо момче, защото той не знае какво на къде се намира. На времето един приятел кандидатства да стане пожарникар. За да станеш пожарникар, ти трябва диплома 5,50. И ги викат в ендикато, там полковници, генерали и така нататък. То отива си на диплома 3,80. Он е генерал, му гледа дипломата, вика, момче, ти от те пожарникар няма да стане, ами се с 3,80 или в полицията, ще станеш полицай. Затова му казвам на това младо момче да се избие от главата, лустрация в България, няма да има моето момче. Не сми се смей. Ще призова зрителите да бъдат по-конкретни, ако може без излишни квалификации, тъй като с госта съм го покарял лично аз, за да може да видим как младите хора мислят, хората, които ще определят бъдещето на нашия град и на наша държава. Така че, ако може да се въздържим малко от пожарникари, от кайванчета и някакви подобни термини, човекът е готов да отговаря Владо Славенски на всички въпроси, но изпитайте малко уважение към мен и към предаването и към гостите, които съм поканял. Нещо да коментираме по това или... Мисля, че няма, че няма смисъл. Да. Ще излезем в някаква излишна такава полемика. По-интересен беше въпроса за Харват. Да, стъпка, защото Владо, нали, каза, архитект Маринов каза за лустрацията, каза за синовете. Това крачка напред ли е, че начало на държавата не е пожарникаря, не е човека с маркуча, не е човека с 380, хора, които са завършили някъде, където могат да бъдат полезни и са върнали тук. Защото той с тази канадска или американска съпруга винаги може да живее където си иска в целия свят. Стъпка напред, разбира се. Когато виждаме учени хора, но по-важното не е толкова, че е завършил Харвард. По-важното е, че има желание да се върне в своята страна и да прави нещо за нея. Ако проследиме късното българско възраждане и годините, десетилетия след освобождението, голяма част от българския елит, политически елит, икономически елит, са точно такива хора. И се връщат тук. Точно такива хора. Да. Това възрожденско мислене да отидеш, да се обучиш, да допринесеш след това за родината си, на мен лично наистина много ми допада. Няма значение дали е Сорбоната, няма значение дали е Харвард, Оксфорд или някой университет в Германия. Този акт на мен наистина ми допада. Разбира се, това, че някой е завършил Западен университет, не е единица мярка, дали ще бъде качествен политик, качествен ръководител и качествен менеджер на процеси в държавата. А това влияе ли по някакъв начин на българското образование, защото ето ти си завършил, казахме коментарната гимназия, политолог и магистър по бизнесната администрация в Пловдивския университет. Обаче повечето хора гледат като авторитет да завършиш на Запад и да се върнеш обратно тук. Това подценяване на българското образование или някой си мисли, че отивайки на Запад, той по-лесно ще може да се реализира после тук, защото дипломата му отваря някакви пътища. Въпреки че аз съм много съгласен с тебе, че когато имаш знанията в себе си, не би трябвало да ти попречи. Но ако искаш да пази си го отговора за малко, да чуем някой зрител и пак ще се върнем тук. Ало, здравейте, добър ден. Добър ден. За много години, Станиславе. За много години, гълъбе. Трябва да ми купиш една риза. Там да си жив и здрав. Благодаря ти. И това момченце хубаво как се усмихва да му каже, ще ме секна с ентусиазъма, защото познавам тяхния ръководител на тяхната партия, познавам и гнома генерал от Държавна сигурност, с Корнелика, с Атанасов, с Христо Иванов, с Копринка Червенкова, с Зарков, с... Той казва момчето из Трава, са ми дай моето момче. Едно време моите дъщери, като ме питаха, тате, аз искам да уча това, съкъм философия и политология не искам да уча. Отиди, завърши, стана доктор по международно отношение в Хавай, Хонолулу и в момента е изпълнителен директор на Филипс за България. И се радвам много, че нито една от дъщерите ми
защото покрай моето име щеш да я свържа, че аз съм ги докопал някъде да ги назнача, по партийна, спрягат на много хора, Станислав не знае. Моето момче, много хубаво момче, симпатично си, в нищо не вярвай. Гледай да си изкараш 2 години там общински съветник и не знам колко е, нищо няма да промениш, моето момче. С тези хора, които ни обещаваха промяната, не подмяна, он е сървал Бойко Борисов, ще ни стане, защото той ми е приятел и съученик, ще стане. Дед викаше Евгений, по едно време ние май съжаляваме за Бойко. Отидах днеска да си проверя пенсиите. Декември една сума, днеска с 37 лева по-малко. Те ни обещаха и Корнелка, икономическия министър. 12% ще изчисляваме поне. Промяна, не промяна, не подмяна. Нищо не става с тези хора, моето момче. Дава вчера по една телевизия академик, професор, генерал, полковник, адмирал Ралчев. Най-голямото комунистическо чадие. Той ще насъветва. Ще насъветва генерал Атанасов. Ще насъветва Бойко Рашков. И вие като го погледнете в телевизията, аз съм нормален човек, защото съм ходил на 5 пъти преподбор, бил съм, и сега да ти кажа, бил съм и пожарникар, бил съм и полицай, 4 години съм работил в компи, с тези ваши съратници нищо не може да стане в тази държава. Ще си говорим пак, вие сте млади хора, да не съм жив, аз съм на възраст. Нищо не очаквайте. Нищо, нищо. И ние същи хора редат момчета пъзела. На Бойко му наредили Дянков, Прокопиев му наредил Дянков и онзи другия Трайчо Трайков. После Дибеля му назначил Горанов, назначимо. Къде е Менда Стоянова, питам аз нашата съгражданка. Най-големите корупции в бюджета, председател на бюджетна комисия, едно партийно съзвездие, никой не я търси. За какво да я търсят? Добре, хубаво го. Станислава, секунда още. Да. Назначение където правите. Цялото МВР е корумпирано. Работил съм с тия хора. Изгонени за наркотрафици, за проститутки. Вземаха парите, казвам го едно към едно, не искам да цитирам имена от етична гледна точка. Работил съм с тези хора, са работили при мен. Добре, Гълбо. Тези хора ги върнаха в МВР и работят. Гошо Йорданов, заместник министъра на здравеопазването, да. Го изгоних от кафенето, което пие кафе с Славчо Атанасов. Дъщеря му си купи диплома фалшива за образование. Ай, моля ли се, Станислава, извинявам се. Добре. Това са хората. Значи не казвам, че не е прав. Края не е. В някои неща така е прекалено емоционален. Той така познава много неща, знае, но това те очаква. Да, много. Алло. Това те очаква. Алло, здравейте, добър ден. Алло, здравейте. Здравейте. Аз имам много поздрави за новия общински съветник. Само да намаля. Така, значи, тук слушам с голям ентусиазъм общински съветници. Така, поне съм забелязал от двамата общински съветника, новия областни управител и господина, който е, да говорят за една много интересна и хубава тема, наречена децентрализация. Да. Обаче, ми се струва, че те не са задълбали много в тая тема. Защо? Защото много е интересна темата, мога да покажа много големи доказателства, защото съм навлизал дълбоко в тая тема, но в нашето общество, в нашата олигархична мрежа, която обхваща 265 общини, в най-разнообразни форми, ламята има много лица, корупционна мрежа, на ниво кметна от тези 265 общини, трябва да знаем, че децентрализацията означава много неща, обаче означава 2 важни неща. Увеличаване на задържане на по-голяма част от местните приходи в общината и още по-другото нещо, което аз го намирам за изключително опасно, повишаване пълномощията на местните кметове. Сега, трябва да знаем, че това е едната страна на везната, от другата страна гражданския контрол и капацитета на гражданския контрол в тези 265 общини и медиите, независимите, трябва да бъдат на такова ниво, че те да поемат повишената нужда от контрол, което ще дойде от повишеното нарастване на корупционни схеми заради тези нови пълномощия, нови приходи. Но и тогава да говорим за децентрализация. Защото много опасно дори на този момент липсата, трябва да обърнем внимание, липсата на независими медии в община Чирпан, в община Каспичан, абсолютно, липсата на НПО-та, които да си отделят от лично... Христо! Слушайте, граждански разследвания и така нататък, защото новия областния управител каза, че това ще му е знамето.
трябва да знае, че по-голяма беля ще направи с най-добри намерения. А капацитета на да следим олигархичната мрежа едва ни стига да, центрим, да, да следим централната власт. Говорим за 10 сделки, като да ви ги избрям за Менки, Южен поток и разни други балкански поток. Ами какво става? Не си един Пловдив, знаете ли, че от години няма опозиция. Ваши трима съветника не смеят да отидат да видят какво става за Рочишбанци. Давам една 300 милионна далавера за управление на отпадъците. Еми, извинявайте, има по-голяма децентрализация от това. Трябва да искаме, когато направим структурите за контрол на тази, на тези парични потоци и тези нови пълномощия. Така че внимавайте много с тези неща. Благодаря. Аз съм се подготвил да питам за тази децентрализация и за данъци, защото ти я споменаваш тази тема, която е много интересна. Щях да му предложа на Христо, ако иска някой път да дойде. И само тази тема, включвам в твое присъствие. Когато се свободи да направим само цяло предаване, но той затвори. Така че ако ме слушаш, Христо, аз съм готов, тъй като темите, които ти засягаш, са много интересни. Не само за наша телевизия, изобщо за Пловдив, дори и за страната, защото все пак говорим за един модел, който може да бъде копиран и в други общини. Така че, Христо, ако имаш желание някой път, аз ще говоря с Владо след ефир. Да се чуем и да направим едно предаване до края на месеца, февруари, когато прецениш, и може да направим едно цяло предаване. Сега станаха много въпроси, да ще отговориш ли пак да включиш телефона? И нека да включим и ще. Айде. Ало. Ало, здравейте. На това младо момче му давам елементарен пример. Добре, дай сега за темата за децентрализацията, която наистина е много интересна и вие налагате първи, защото той казва, че това е флагмана на вашата, на вашето мото, тук на това, което искате да направите в Пловдив. Ще стане ли, наистина ще може ли общините да разполагат със собствените приходи? Тези приходи, които общините разполагат, ще може ли да бъдат по районите разпределени правилно, тъй като знаем сега в момента в Пловдив всеки един районен кмет разполага с някакви сума от 20 000 лева. И после всеки му закачва на главата, защото ще останам с впечатление хората, че подминаваме темата, а пък и Гълъб постави много интересни въпроси, но поне сега на въпроса за Христо Николов. Първо искам да кажа, че с господин Николов съм готов да се запознаем и да говорим, защото той видимо много добре познава темата. Да, да. Наистина много навътре в нея. Абсолютно навътре в нея, и което на мен ми доставя удоволствие, защото когато има човек, който може да направим тримата една дискусия, неговата подготовка с моята и с твоята компетенция може да направим добър разговор, но да бъде темата само за това. Голямата децентрализация, голям въпрос за децентрализация е, за съжаление казвам, не толкова в компетенцията на общините, в компетенцията на Народното събрание, на държавното управление, на централното управление. То трябва да реши да се раздели с част от приходите си, да даде повече пълномощия на общинските съвети и на кметовете, за да имат те повече власт, повече ресурс да правят собствени политики. Защото с парите, които получава община Пловдив от държавния бюджет, за следващата година кметът Димитров каза, че ще бъдат 220 милиона лева, тя не може да прави собствени политики. Тези пари идват в община Пловдив, са точно разписани къде трябва да отидат. Заплати на учители, заплати на чиновници, които се държат в централната администрация. Голямата цел на децентрализацията е именно общините да се конкурират с собствени политики, да имат ресурси, за да правят тези политики. Господинът е прав. Нашето общество няма тези заложени традиции да следи... И механизми. И механизми. Да следи местната власт как разходва парите си. Това е постоянно усилие. Това е усилие и на гражданите, и на медиите, и на неправителствените организации, и на целия неправителствен сектор във всяка една община в България. Ако големите градове, София, Пловдив, Варна, Бургас, могат да генерират такива механизми, такива капацитети, наистина някои малки общини сега може да не могат. Но след години, след време, когато хората усетят, че ресурсите и парите са по-близко до тях, и те директно и пряко могат да контролират как кметовите и общинските съветници ги харчат и разходват техния ресурс, буквално ресурс, на който те са изработили и са платили като данъци, тогава и мотивацията ще е съвсем различна. Добре, де, имайки предвид, че ви сте част от коалицията, която управлява, не може ли това нещо да бъде представено, защото излиза, че ти казваш страхотни неща, наши зрители също, в един момент обаче ние чакаме законодателната инициатива. Ти виждаш една Испания, Каталуния иска да се отдели от Мадрид, защото парите, които генерира Каталуния, те отидат в Мадрид, обратно се връщат многократно по-малко обратно. Да. Ало. Ало, добър ден! Добър ден и здравейте! Здравейте! Здравейте, извинявайте за безпокойствието. Наблюдавам новата вълна в политиката. Много говорещи, нищо не можещи. Нищо не можещи. Искам да ви поздравя... Вие как преценихте, че нищо не можеш? ...който се назовава с името Гълъб.
Браво! Браво! Този човек е честен, открит и винаги говори само истината. Искам да припомня на всички зрители на Пловдивска телевизия, че професията на пожарникара е почетната и почтенна професия на цялата, на целите Съединени Американски щати. И да не бъде оплювана тази професия, която е рискова, повече от на лекарите, защото те жертват живота си винаги, при всяка операция. Никога не съм бил нито пожарникар, нито полицай. Но моето уважение към тези две структури е много важно, защото това поддържа равновесието в обществото. И независимо какви са стремежите, задавам един въпрос на младия човек. Виждам му името тук с уважение към вас, господин водещ. Вие сте много актуален, много динамичен, много маневрен. Браво! Такива хора трябват. Но просто искам да го питам в коя група, в кой хор пей и на кой глас пей, защото ми се струва, че цялото там съзвездие е просто от хора, които са от малко друго минало. Аз не говоря за бивши. Няма бивши. Всички са настоящи. И както пише на английския парламент, Англия няма вечни приятели, но има вечни интереси. Разбирам, да. Нека да бъдат с интереси за България, но тяхното не е българско. Сега преди да коментираш, защото е много интересно изказване, само да кажеш, вчера като се прибирах от баскетболна среща между академик Пловдив и Шумен, един от казаните пиша, бях, гледам на Лерин, аз там живее, пуши и точно до 5-6 минута, когато паркирам колата и дойда, една малка пожарникарска кола дойде, угъстиха момчетата. Браво, страхотно, никой не е казал от нас двамата, нито ти, нито аз нещо лошо против пожарникарската професия. Гълъб да направи една препратка. Обаче това изказване много ми хареса, защото постави много въпроси. Младите, много говорещи, малко можещи. Нали, трябва да се даде време на тези млади хора да покажат, че това, което го говорят, те искат да го направят. Първо, което искам да чуя твоето мнение. Второто, което наистина, когато си представител на малка партия, аз вчера си направих труда да видя общинския съвет, ще поговорим и за него. Видях много интересни имена вътре в него, в различните партии. Вие наистина си 4 човека. Като си общински съветник, с кои партии ще се коалирате, за да може, когато искате нещо да направите, тъй като знаем, че парите на пловдивчани се управляват не от кмета на Пловдив, а от общински съвет, да прокарате ваши решения. Кои са нещата, които ти прима виста на първо време, които сте обсъждали с партията, ще бъдат поставени пред пловдивчани. Ти каза, че още на 13-ти ще положиш клетва и ще бъдеш вече част от този общински съвет. Да, само първо искам да кажа, че нямам дарбата да пея и не пея в никакви хорове. Да, той искаше да го каже така. За мое съжаление, разбира се, не пея. Що се отнася до ситуацията в Пловдивския общински съвет, която е изключително динамична. Практически няма мнозинство в него. Mm-hmm. Практически имаме понякога хаотично движение на подкрепата за дадено решение или проекто решение на изпълнителната власт в лицето на кмета, заместник кметовете. Ние ще сме готови, сме го правили до сега, ще работим с хора, които имат нашите възгледи и принципи, които смятат, както ние смятаме, че бюджета на пловдивчани трябва да се харчи открито, че трябва да се харчи с максимална ефективност на всеки един лев. Аз в това отношение съм фискално доста консервативен. Пловдив може да има много повече приходи, лични, които да харчи по своя усмотрение, ако има децентрализация, но в момента публичните финанси в България са такива, че нашата 300 000 община и повече хора живеят в нея, трябва да харчат това, с което разполага. Затова искаме максимална ефективност, максимална откритост. Искаме да няма такива практики, при които ние да виждаме видно, че се изхарчи много повече пари, отколкото струва дадена услуга или дадена стока или е изградена някоя сграда. Или как се дава от
обществени поръчки. Точно на кого се дават? На кого се дават? Пример за такова нещо, което Демократична България спря през миналата година, беше почистването на река Марица, за което имаше проект да се дадат над 5 милиона лева. Над 5 милиона лева. Над 5 милиона лева. Като трябваше да се случат нещата много бързо, защото довода на администрацията беше, че има опасност от екокатастрофа, която така и не се случи. И защото господин Драко Димитров каза, че има... Точно така, да. Трябва да се спешно да бъдат дадени тези пари, тъй като ще стане някакво следващо наводнение, в което те ще обърнат негативите на това нещо. Оказва се, че всъщност ще има наводнение от неефективно за тази огромна сума за Пловдив, защото 5 милиона не са малка сума на фона на нашия бюджет. Демократична България бяхме хората, аз тогава по-скоро организационно и логистично подкрепях, но нашите общински съветници станаха с лицата си и казаха, тук нещата не са както трябва, не може в спешен порядък така да се разходват пари. Това не прилича на нормална обществена поръчка, а на схема. Ето, срещу такива неща ние ще продължим да се бориме. Това е основен приоритет на Демократична България. Нашите възгледи са за един модерен, един развиващ се град, какъвто е Пловдив, но много по-добре уреден, отколкото е в момента. Нашата обща оценка е, че Пловдив се управлява лошо. И в момента? В момента. И в последните десетилетия. Да, понеже говорим за този период в момента, заслугата на кого е в кавички за лошото управление на Общинския съвет, защото кмета е една личност, която той създава екип. Значи, ако може нещо да бъдем недоволни от кмета, да кажем от екипа. Mm-hmm. Тъй като спортен човек, нов кмет, бивш областен управител, да кажем, той изгражда един екип около него, в който той е зависим и от екипа си, и е зависим от това какъв приоритет има той в Общинския съвет, тъй като ти, колкото си силен кмет, ако нямаш добър екип и нямаш мнозинство в Общинския съвет, какво можеш да направиш? Това малко ми прилича на това, че хората гласуват за Демократична България, както и каза един от зрители, получиха БСП. Защото се оказа, че БСП препъни камък и за ИТН, и за вас, и за Продължаваме промяната. Дължи се на цялостното управление на Пловдив в последните десетилетия. И на мнозинствата, които се формира в Общинския съвет, и на кметовете персонално. Защото пловдивчани, когато им кажем властта в града, управлението в града, се сещат с една персонална фигура и това е кмета. Uh-huh. Да, кмета предлага, общинския съвет решава, но в предишни години по различен начин се конструираше по-сериозно мнозинство, от което неделима част беше ГЕРБ и предишните кметове. Предишният кмет беше също от ГЕРБ, господин Тотев. Uh-huh. Така че те носят основната вина и отговорност за това нещо. Разбира се, ние сме там в Общинския съвет, за да показваме всички тези неща, да бъдем активни. За мен е много основно общинския съветник, като човек избран от общността, от общината, от гражданите, пряко от гражданите, а както пише в член 19 на правилника за дейността на Общинския съвет, общинския съветник е длъжен да се допитва постоянно до гражданите. Това е духа на този член, алинея 4, да се допитва до гражданите, да съобщава решенията на Общинския съвет, да ги консултира с тях. Тоест, ние сме най-близката демократична форма до пряка демокрация. Ние сме длъжни пред хората да го правим, затова постоянно трябва да сме будни. Искам да цитирам обаче включи един зрител, после ще питам нещо въз основа на това, което ми каза преди малко. Ало, здравейте, добър ден! Ало! Ало, здравейте! Нещо странично. Ало, здравейте! Може ли да ви използвам за нещо странично? Оф, меко е кратко, може, да. Заповядайте! Да. Ако Ламбри Бончев слуша това предаване, да ми се обади на този телефон. Това е. Нито го знам кой е Ламбри Бончев, нито знам номера ви, защото нищо не се изписва тук. Говорихте за демокрацията. В едно ваше интервю казвате, че демокрацията не работи, ако суверенът е пасивен. Казвам и кмета, казвам и общинската администрация, казвам и общински съвет. Обаче аз не виждам суверена къде е. Суверена, когато му са нарушени правата, той сяда да пише в Фейсбук и така нататък. Аз разгледах общинските съветници, комисиите, много интересни комисии с много интересни председатели. Хора, които са общински съветници и членуват в няколко комисии. Бюджетна комисия с финанси с шеф Ангел Славов. Екология с Иван Вичков, който е шеф на един от големите хипермаркети, тук строителни в Пловдив и така нататък. Тоест, няма ли лица, а пък да не говорим, че там вътре са Наско Узунов, Иван Вичков, както споменах, Николай Радев, директор на езикова гимназия. Изкарал съм с имена, които ги познавам. Mm-hmm. Ники Бухов, който е лично мой приятел, който не мога да разбера защо вече толкова години нито оглавява спорта в Пловдив, нито е шеф на тази комисия, заместник шеф на комисия по спорта. Там е Наско Узунов, вечен там, бар е там. Стилин Тонецки, един много интересен архитект. Кирил Търев,
Нека да дойдат тези хора. Искам да разговарям с тях. Това не съм ги вадил, защото са лоши примери. Хората, които аз познавам, които са ми интереси като имена, които всеки половищанин, като чуе името, знае за кой става въпрос. Владо Кисьов е там, Стефан Аксиев е там. Аз към тези хора, защото ние казваме кмета, съсредоточаваме се върху него, никаква прозрачност, даваме и ние общински сесии благодарение на нашите телевизии, които се излъчват тук. Обаче общинските съветници нямат смелостта като вас да дойдат и да направим един откровен разговор, без значение дали в моето предаване, или в на Евгения, или в на Любо, където си изберете. Да има тая прозрачност, която да разберем какво става в този общински съвет. Защото ако вие отидете и не стъпите повече в нашата телевизия, ефектът от това, че вие сте гостували наистина младия човек, който дава надежда, не знам колко ще е окуражителен за всички нас. Ами затова заявявам, че има смелостта да се върна. За което ви благодаря, защото още първият път без да се познаваме, се свързахме с вас. Ало, здравейте! Ало! Да ми хвали, само секунда, извинявай, батко, искам да се извиня на това момче, че бях остър, но искам да му кажа следното. Гледам, че едно поръчение към Вил Костединов се казвам. Сега като отидеш в общинския съвет, там мога да им кажеш. Защото ГЕРБ, БСП, вашата партия, другите, кажи, ако имаш някакъв глас, искам да попитам, къв ГЕРБ, къв Бойко, от 32 години насам в нашия град, всички обществени поръчки, от едни и същи хора, може да ти ги кажа поименно моето момче, къв ГЕРБ, къв БСП, па демократична България. Хъс, Пинк, Пещерняци, Тотев, Менда Стоянова мъже, къв ГЕРБ и Петлева е моето момче, вие не ли ги гледате? Не, ти не ги виждаш, защото още не си там. Какви партии, какви ми говорите, бе? Фини и същи хора отиват всички обществени поръчки. Ама гълъп, гълъп. Да няма дупка къде да не застрои. Ама аз за това казах, кои са хората? Кажи си мнението там. Преди си кажеш мнението, аз за това ги казах тия хора. Защото тези хора защитават интересите на точно тези фирми, които той каза. Те управляват и дребесят в града години наред. Сега вече кой им позволява и какво се случва и каква е продължността, каква прозрачност има общински поръчки, аз не мога да кажа, но това, което казва Гълъб, е абсолютно прав. Нека да види Гълъб да отвори. Общински съвет по партии ги има там, дори няма и прозрачност информация кой какъв е, що е, къде е завършил, има ги изброени комисиите, пък за комисиите няма да ти говоря, защото тук сигурно ще отнеем цяло предаване. Да, господин абсолютно прав, макар че спомена Иван Тотев и госпожа Менда Стоянова и казва какъв ГЕРБ, еми ето ГЕРБ. Едно име само ми се губи от това, което цялата лист, което той казва, и това е на Георги Гергов. Да, но пък мен да е в едно от интервюта, които пък Осман Октай направи, които предизвика фурор в нашата телевизия, независимо, че са преекспонирани в по-задна позиция в YouTube канала на Полско щастие телевизия, той каза за кръга Слънце, за Менда, за летището, за някои други интересни неща, каза го Осман Октай, не го казвам аз, така че който може има уши да слуша и очи да гледа, предполагам, че навържи пъзела, но аз не искам да се превръщам в град, в който да свързваме общинските съветници с фирмите, които каза Гълъб и така нататък. Искам, добре, в този град не се ли случва нещо позитивно? Ти като млад човек, казах ми за управлението на че Пловдив не се управлява добре според тебе, но според мен има и много положителни неща. Кое те направи в положителен аспект така, впечатление на това, което се направи последните години за Пловдив? Пловдив се развива безспорно. Първо заради това, че ние сме изключителен град, това предаване се казва Любов за Пловдив. Аз изпитвам невероятна обич към моя град и го показвам с това, че не съм решил, имах възможност да уча в София или в чужбина. Затова реших да остана тук, да градя семейството си тук. Да граде кариерата си тук. И разбира се, от любов към Пловдив ще се включи в общинския съвет. Случиха се хубави неща. Нашия град на прекрасно географско разположение. Успяват хората, бизнесите в Пловдив, предприемачите в Пловдив, дори въпреки общината, в началото без инициативата на общината да направят трак и икономическа зона, да се привлекат сериозни инвеститори за нашия район, големи за мащаба на района, за България и за региона, като цял Балканския регион може би, но за Пловдив са големи със сигурност, за Пловдивска област. Също така града се променя благодарение на еврофондовете, които идват при нас, защото сме членове на Европейския съюз на първо място, а не защото, да речем, администрацията е свършила много добре работата, Пловдивската администрация. Да, но пак по това време са били, нали, и Соломон Паси няма голяма заслуга за членството на НАТО и в Европейския съюз, но са падна по него време, когато той беше външен министър и кадрите, как той се разрева и плаче, когато сме членки на НАТО, ставаме член на НАТО, са паметни кадри и винаги се пускат. Ало? Ало? Да. Запишете си моя телефон. Ама айди след предаване, сега няма възможност. Явно някой иска да му свърша лична работа, не знам, не виждам и номера, който звъни и така нататък. Та върнах ми се напрекъсна един от зрителите, когато ти казах, че в едно интервю казваш, демокрацията не работи, когато суверена е пасивен. Наистина ли сме толкова пасивни? Наистина ли само изискваме
от една страна не виждаме положителни неща, от друга страна не сме толкова активни. Тази администрация, каквато и да е, ние ако ви търсим постоянно отговорност от това, което върши. Включително от Общински съвет, който аз искам да има постоянно присъствие на хора тук. Без значение дали е Кирил Търев, дали е Цветелин Цоневски, дали е Владимир Кисьов или е Стефан Аксиев, да идват и да казват какви са интересите. Тези фирми, които Гълъб спомена, те обслужват ли интересите на някого, себе си ли обслужват, себе си ли представляват, защото ти си млад човек и един от зрителите ти каза, да няма възможност някой така да засмучи в интересите на лобита, които представляват. И в един момент се окаже, че нещата отстрани изглеждат по един начин, а вътре в Общински съвет, както е и Народното събрание, изглеждат по съвсем различен начин. Наистина има такива структури, то едва ли има нужда да казвам, които влияят и на държавното управление. Ние виждаме една фасадна демокрация, където въпросите за публично благо се решават от гледна точка на частното благо. И това по Аристотел е абсолютно грешна схема, която няма как да даде добри резултати. Що се отнася до пасивността на суверена, тази много така любима дума, която навлезе в политическата фразеология миналата година, заради господин Станислав Трифонов. Понеже съм политолог, ще цитирам едно изследване на списание Economist. Списание Economist всяка година прави индекс на демокрацията по света, като в изследването са включени няколко под индекса. Що се отнася до индексите за процедурата за избор на народни представители и общински съветници. Като цяло за изборната процедура в България, ние сме с много висока оценка. 10 е максималната, ние имаме 9,1. Що се отнася до свободи, мисля, че бяхме над 7, имайте предвид, там влиза всички държави в света, което малко изменя индекса. Но що се отнася до политическа култура и до това, кое хората разбират като политика, правилното на политика, институциите, процесите в България, бяхме 4,6. Тоест, нямаме достатъчно познание за това, което се свърши, или не се интересуваме, или не сме подготвени на темите, които се обсъждат и подхождаме повече лъжки. И двете неща. И двете неща са свързани. Това се дължи едно на тоталитарния период в България, когато достъпа до политика, до политически новини, до институции беше строго алегориран. Но се дължи на това, че ние за 30 години не успяхме да изградим качествено гражданско образование. Политиците не успяха да стигнат по-лесно до гражданите. Между другото, това се дължи на липсата на децентрализация в България. Защото за българите, за голяма част от българите, ресурсите се харчат някъде горе в София, някой ни ги раздава от джипката, някой, който много трудно може да стигнем до него. А то не е ли така? Навреме Славчо Атанасов някакъв меморандум на едно копие беше забил и бял лист точно по тези теми. Така че то не е ли така? Така е, това е абсолютен довод, за да има децентрализация. И другото, което ли аз не мога да си представя, този въпрос и в нашата телевизия от други предавания е показан неколкократно пъти, защо бюджета, примерно на Варна, е по-голям, отколкото на Пловдив? Защото може би си свършили по-добре работа и по-добре са изморили пари от София. Аз искам пловдивчани и пловдивските управници да не се молят на София. Миналата година Здравко Димитров, след като беше порицан от нашите общински съветници, каза, че него не го е срам да ходи да се моли в София. Аз искам... Ама те кметови са в такова положение. Ако ти си кмет, Владо, какво може да направиш от денеща на лоби и на молене? Какъв ти е другия избор? Ще се боря за децентрализация. Да, работиш за децентрализация, която трябва да влезе през Народно събрание. Обаче ти си кмет на града. Идва общински съветник, идва не общински съветник, идва районния кмет на район Западен, господин Колев, и ти казва, Владо, имам нужда да направим ети нова детска площадка, да обновим парка Ружа в Смирненски. Какво правим? Той разполага си ни 20 000 лева, които в началото на януари, февруари, март сигурно вече се преднащали и се приключили, както ти каза. Тук съм в малко по-лесно положение, ако му бяхте питали преди една година. И лесното положение е това, че Демократична България има своя група в парламента. Познавам част от хората и знам, че те са борци, могат да се борят за такова нещо. Не мога да гарантирам, че ще стане, но мога да гарантирам, че ще направят политическо усилие. Това е разликата от преди, от когато говорихме само на думи, сега имаме каналите да го направим и на книга, и на действия. И този въпрос беше повдигнат и застъпен в управленската програма. Беше повдигнат на преговорите за съставяне на кабинет, тези, които се излъчваха на живо. Така че си мисля, че ще има развитие по тази тема със сигурност. Общините в България също трябва да натискат за това нещо. Имаме Национално сдружение на общините в България. Кой е между другото? Знаеш кой е шеф на Национално сдружение на общините? В момента мисля, че е кмета на Велико Търново. На Велико Търново. Имаме каналите, по които да работим в това нещо, и е хубаво общинските съвети и кметовете, без значение тяхната партийна окраска, да се обединим в това нещо. 18 общини има в Пловдивска област.
те ако вдигнат ясно и ярко глас в обществото, че искат това нещо, искат по определен начин да се случи, мисля, че министър на финансите и народните представители ще се замислят за това. Казва министър на финансите, защото той контролира публичните финанси в по-голямата част в държавата. И той изпраща чековете на общините в субсидията, която всяка една община получава от държавата. Във връзка с това, което споменахте за примера с район Западен, разбира се, не само кмета на район Западен, на другите пет района в Пловдив имат нужда. Живее в този район и виждам какво се случва и виждам желанието на господин Колев да развива нашия район, затова казах. Разбира се. В Кичук Париж, където съм израснал, ако бъде отделен от Пловдив, той ще бъде един от 10-те най-големи града в България, със сигурност. Там бюджетът е малко по-голям от този на Западен и са изправени пред хиляди проблеми. Пред хиляди проблеми и затова децентрализацията е редно да започне и да се случи в България и това е заложено в управленското споразумение. Първо в градовете са районно отделения. В България те не са много, София, Пловдив и Варна. Повече ресурси за кметовете, защото те са, пак се връщаме към въпроса за демокрацията, те са хората и администрацията, която е най-близко до хората. Да, първото стъпало, което е, за да може да ти реши въпроса в района, който живееш. Те са до всеки дневните проблеми на хората. На улицата до хората. Затова трябва да бъдат... На фронтовата линия. Абсолютно. А добре, един твой приятел, така се изразява, той казва способен, честен и отговорен човек. Става въпрос за Йордан Иванов, който е нов областен управител. Нашата надежда, че се слага човек млад, инициативен, в средна златна възраст, казва много добри думи за тебе, дори в предаването, което успях да гледам съвсем малко, когато заедно бяхте на гости. Какво смяташ, Данчо, ще може ли да се справи с тази длъжност областен управител? И това не е ли ни повлича ли една лавина в добрия смисъл, че когато Данчо може, вие младите, които идвате след Данчо, това ви очаква той да расте по-нагоре, вие да минете по стълбиците и да бъдете наистина бъдещи управляващи, които дадете съвсем различен облик на този град? Личната ми надежда, това наистина да е лавина. Защо бяхте двамата, той отива в областен, ти влизаш в общински съвет. После той ще влезе в събранието, ти ще минеш негото място и така. По-често ще гостуват и двамата в нашите телевизия. Да, това е най-положителното. Да. Не, мисля, казвам способен човек, честен, отговорен, прочел един вагон книги и така нататък, което наистина единия пък е прочел една, другия един вагон книги. Ето виж каква е, какъв е баланса в асиметрия. Асиметрия, отсякъде, да. Аз благодаря за добрите думи на Йордан. Ще справи ли, Данчо? Мисля, че да, защото го познавам като човек, който е изключително упорит, дори понякога твърде упорит. Човек, който знае как да се свърши работа, човек, който познава мястото, където отива. Мисля, че знае до голяма степен какви ще са проблемите, с които се сблъска. Той каза на пресконференцията си при стъпването в длъжност, че ще престане, ще приключи това лошо отношение на централната власт към общините и се зае и каза, че ще отиде до всяка една община сам. Не кметовете да идват при него на Никола Мошанов едно в областната управа, а той ще отиде при тях, който показва абсолютно различен подход с това, което беше до момента и което са виждали общините в цяла България, не само в Пловдивска област. Йордан е истински децентралист. Човек, който... Това е не само негова кауза, тя е кауза и на ДСБ. Аз пропусна да спомена преди малко, още от създаването на партията и на ДСБ Пловдив особено, защото все пак Пловдив при нас има така много силен момент на местен патриотизъм и за нас е много важно Пловдив да има максимално много независимост от София. Никакъв сепаратизъм не вкарвам в това. Йордан, като упорит човек, като знаеш човек и като човек, който не се отказва лесно, и това го казвам като предупреждение и възможност за добра работа с всички общини в Пловдивска област, мисля, че ще успее. Ще постигне целите, които каза. Истински контрол, законосъобразност и отворени врати на областната администрация за всичките общини и граждани на това звучи, Владо, страхотно. Аз като човек, който не съм близко до вашата партия като интереси и като предпочитание, но нека това, което се случва. Това, че Данчо беше избран за областен управител, изнада ли някого или това е някакъв баланс, който е спрямо политическото в момента разместване на картите, за да бъде избран човек от ДСБ като областен управител? Ами мен лично ме изненада. За мен беше неочакван вход. Разбира се, тези отговори, дали това е било политическа договорка или някакво нагласяване на баланси, трябва да се търсят на централно ниво. Пловдив няма как да говорим, да правим такива разговори за такова нещо. Все пак Данчо от петък насам е представител на централната власт, а не на местната. А той ще остане заместник-председател на Общински съвет?
Не, разбира се. Не, разбира се. Някой друг ще го замести. Добре. Една тема, която няма да остане много време да говорим, но знам, че тя е любима. Тя е тема, която трябва да си говори по нея. Твоята тема на дисертация е добросъседството между България и Македония. И понеже нямаме много време до края на предаването, пък и ще завършим с други теми извън на Македония. Пробългарска или проевропейска в момента позицията на България спрямо Македония? То няма да стигне с едно изречение, но понеже все пак ти е тема, която ти си вътре и предполагам, че продължаваш да се интересуваш, не само ти, всички българи, но ти, понеже си защитил дисертация на тази тема, каква е позицията в момента на България? Това, което го правим, стъпки към какво са? Стъпки към управление на кашата. Преди всичко. Защото ние успяхме да постигнем за последните 4 години, откакто беше подписан договор за добросъседство на 1 август 2017, успяхме да постигнем каша. Решихме и ние, и македонците, че с подписването на договора сме си, образно казано, вързали гащите. Абсолютно невярно. В самия договор има текстове, които нито една от двете страни не спазва. Например, това да има постоянни междуправителствени заседания, постоянни секторни заседания по различните регионални проблеми и сектори на икономиката, на туризма, на всяко едно министерство, всъщност, ако погледнем структурата на Министерски съвет. Това го пропуснахме. Българските политици направиха огромната стратегическа грешка да остават историческата комисия да решава политически въпроси. Това е абсолютно недопустимо, особено когато е в контекста на преговори за присъединяване към Европейския съюз. Що се отнася до българската позиция, дали е проевропейска и пробългарска? Mm-hmm. Българската позиция ще бъде най-добра, ако пробългарската беше и проевропейска. Ама тя не е, тоест, се разминава. Тоест, желанието на българите, македонците да направят нещо и това, което ние сме натискани да може Македония да бъде приета в Европейския съюз, в този момент са отдалечени позиции. Това е грешка на българската дипломация. Ние не успяхме да изградим такова лоби, което дори македонците вече изграждат в западните държави. Не успяхме да се свършим работата на най-високо политическо ниво, така че проевропейската позиция съвпада с изцяло с пробългарската. И затова се стигна сега до това разминаване колосално. За мен проблема може да бъде решен по един начин и това е с изключително активна българска дипломация. България не трябва да оставя топката в полето на Македония. Още повече в Македония, ако допреди 3-4 месеца изглеждаше стабилно правителството на Заев, сега мнозинството е много неясно. Има нов министър-председател, който също е възпитаник на Харвард, да отбележим, господин Димитър Ковачевски. Активни преговори с истинска ангажираност по проблемите, постоянни разговори, ако искате, дори може да кажем натиск от София, не груп, разбира се, в нормите на дипломацията, но истинска ангажираност, каквато пропуснахме след подписването на договора за добросъседство. След като се подписа преспанския договор между Гърция и Македония, гръцката дипломация, като много по-опитна, като дипломация, която има години свободно развитие, говоря най-вече след Втората световна война, успя да се свърши много по-добре работата и когато преди няколко седмици дойде гръцки премиер в България, той показа на всички, че той се свършил работа с Македония и не подкрепя българската позиция. Те гърци 25 години държаха македонците на да, кавички и виж какво става. Последен зрител много кратък и превършим с един-два кратки въпроса. Ало, здравейте! Ако може само накратко. Ало? Да. С кого разговарям? Кого търсите? Ами, момичето, което записва часове за доктор Мариан Маринов. Имате грешка. Доктор Маринов, имате грешка. Какво става с младежкото крило на ДСБ? Докъде са нещата? Каква е структурата? Какво правите? Какво вършите в младежкото крило на ДСБ? Развиваме се, мога да кажа. Mm-hmm. Националният младежки клуб към Демократия за силна България вече е на над 3 години, има свои структури на всяка в страната. Предстои да се създаде структура и в Пловдив. Успяваме да ангажираме младежите, аз не толкова пряко, но самите структури на младежкия клуб си има свой председател, отговорници, момчета и момичета, които са много амбицирани, много силно мотивирани да работят. Бих казал, че младежкия клуб всъщност е най-активната структура на ДСБ. В Пловдив предстои учредяване на организация. Събираме младежи, които не биха се престрашили сами да се включат в организиран партиен или политически живот в по-глобален смисъл. Ще имаме интересни инициативи, имаме обучения за политика. Доста хора има в младежкото ДСБ, които са завършили международни отношения, политология, също така финанси, икономика и нещата се получават добре. Надявам се наистина да продължим този възходящ тренд и да успеем да създадем една наистина много мощна структура в рамките на партията.
Семейен си, с едно детенце, детенцето предполагаме в градина, какъв е пол на детенцето и ще увеличаваш демографския фактор в България, тъй като България е на гърба на демографската криза. Да, това е огромен проблем. Огромен проблем, за който малко български политици говорят и ако говорят, го правят чисто популистски. Чисто популистски, абсолютно. Това се вижда. Няма никакви конкретни неща. Разбира се. Като мерки. Имаме една дъщеря, казва се Ния. В момента е на Ясла, да. На колко динки? На две. Да ти е жива и здрава. Само да кажа, че е в част на Ясла, защото... Не може да намериш място? Не, направо не търсихме място. Знаехме какво е положението, знаехме какво е положението в район Централен, където живея в момента и решихме да действаме по пряк път, така да се каже, защото аз съм се така познавам с доста хора от района, които имат малки деца, знам какви са техните трудности, наистина са много сериозни и за бъдеще без още ясли, детски градини, полови просто няма да мине, защото се вижда, че расте. В данните на националното преброяване, Пловдив е единствената област в България, която не се е смалила през... Напротив, 57 хиляди. За 10 години 57 хиляди има отлив на Пловдивска област. Значи може да бъркам тогава, може бъркаш, да е община. 850 хиляди в цялата страна, а Пловдив област е с 57 хиляди, за същото е прето 10 хиляди. И то при необработени крайни данни. Добре, приключваме с това, само да кажеш свободно си време, с какво занимаваш, какво обичаш да правиш. Разбрахме, че четеш много, че обичаш книгите. Какво правиш свободно си време и с това да приключим? Свободно си време, доколкото го имам. Повечето, разбира се, за семейството. Аз също, като теб съм спортен фен, обичам да ходя на матчове, да наблюдавам спортни предавания, събираме се с приятели да го правим. Преди години по-активно се занимавах и с тенис на корт. Надявам се, ще ми остане време така през тая нова 2020. Може да направим една любителска партия. Разбира се. Добре, Данчо, благодаря ти, беше ми много приятно и ще съжалявам, ако остане само този разговор с тебе, защото разговор с млади хора и можещи, умещи хора, които дават облика на града и ще го дават бъдещи облик, е много приятен, така че винаги си добре дошъл, когато има какво да говорим с тебе и да направим една инициатива повече общински съветници да бъдат в нашото предаване, в нашата телевизия. Благодаря ти. Това беше от нас, уважаеми зрители. В среда очаквайте ексклузивното интервю на запис с Мартин Карбовски, а в четвъртък отново ще бъдем заедно.